Здравейте! И добре дошли в залата на Съдебен спор. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, а това е Пристав Цветомиров. Здравейте! Здравейте! През следващите близо 60 минути ще разгледаме спор между свекър, който е ищец в процеса, и неговата снаха. Свекърът твърди, че всеки месец е давал пари на снаха си да плаща сметките за ток и вода. След време станало ясно обаче, че ответницата харчила парите за себе си. Естествено. Той се ядосал и не й позволил да се прибере в общата им къща. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищец Лиляна Банкова. Завела е искове срещу дъщеря си. Такова чудовище няма да се. Наричате дъщеря си чудовище? Чудовище! Чудовище, казвам ви, че... Във вашите представи майка ви какъв човек? Добър човек. Не! Добър да те храни. Добро ли? Добре. Как добро, кажу? На майка аз не мога да се откажа от нея. Не. Ответницата Надежда Банкова се яви лично и с адвокат и оспори иска. Три приятелки сме в хола. Минава този, аз му казвам клошара, защото е и такъв. Минава... Моля да се въздържате в моята съдебна зала от такива квалификации, за да не бъдете подведени. Удра вратата на хола с извинение, изпърде се, ма така жестоко, и след това започна да блъска по вратата. Моралният вод бе изравнен. Ето и съдебното решение. Съдът реши, осъжда ответницата да преустанови неоснователните действия по отношение на съсобственото жилище, с което се нанасят повреди и щети на същото, подробно установени. По отношение претенцията по Закона за защита от домашното насилие, съдът намира, че е неоснователна, има ред специален, който следва да се спазва. Не сте го спазили този ред, не сте в преклузивния едномесечен срок, за което тая претенция подлежи на отхвърляне и съдът я отхвърля. Това е съдебният акт. С пожелание за хубав ден, закривам заседанието. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищецът Александър Николов. Ищец Александър Николов от град Банско. Завела иск срещу снаха си за връщане на пари. Ответната страна в спора ще се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Соня Василева. Ответник Сийка Николова. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли на двете страни. Как сте, господин Николов? По-добре от това няма. Добре. Явно имате и нестандартно чувство за хумор. Поне аз така го разбирам. Може да греша. Само да попитам, наскоро ли нещо ви се е случило? Претърпели ли сте инцидент? На 1 август на най-слабото место долу в Шленъка се струши. Къде се струши? На Шленъка долу, най-слабото место. Шленъка долу. Там е най-слабото. Най-слабото място ви е това. Така. И какво казват лекарите? Кога ще успеете да ходите нормално без патерица или... Това зависи... От най-слабото място. Най-слабото место. Така. Много интересно. Започваме. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на кирилица с главни букви. Правя това уточнение, защото има много фалшиви страници, както знаете, но само на истинската страница може да гласувате за една от страните по делото. Ищецът Александър Николов или за неговата снаха Сийка Николова, която е ответник. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. Прекъсваме за малко, след което ще видим и ответната страна в спора. Останете с нас. Сама признахте, че той ви е давал пари всеки месец за ток и за вода, които съответно вие не сте плащали. Значи сте го завлекли с пари, нали така? Да, добре, завлякла съм го с пари. Това не ви смущава? Струва ми се никак. Какво трябва да направя?
Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 239-ти епизод на Съдебен спор. Ищецът Александър Николов е завел иск срещу снаха си, за която твърди, че му е откраднала пари и строителни материали. Ответницата Сийка Николова се представлява от служебно назначение адвокат Соня Василева, която оспорва иска. Александър твърди, че снаха му освен него е завлякла и много други хора, включително и собствената си майка. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Не се стряскайте, няма страшно. Госпожа Сийка Николова в коя стая приема? Вие ли сте? Здравейте. Извинявам се. Жоро Игнатов се казвам от Съдебен спор на Нова телевизия. Вашият свекър Александър Николов се свърза с нас. Той твърди, че в продължение на 10 месеца не сте плащали сметките за ток и вода, въпреки че ви е давал пари. Вярно ли е? Да, вярно е. И в резултат на това на тях са им спрели тока. Да, вярно е. Го казвате спокойно, с усмивка, сякаш е вреда на нещата. Не, защото има други причини за това, да не плащам тока, така че... Бихте ли ги споделили? Не, лични са. Той твърди, че ви е давал пари, а вие не сте се издължавали към съответните дружества. Да, така е. Каква беше причината да не плащате тока и водата? Умишлено ли искахте да ги оставите на сухо и тъмно? Не умишлено. Също така казва, че сте им откраднали строителни материали. Моля. Господин Николов, какви са ви претенциите? 10 месеца толкова не е плащала, година и половина водата също и даме по 20 лева. Пак не ги е плащала, защото сметките са... Само 2 сметки има по 20 лева. Уния са все по-малко пари. Виждате ли как хубаво си стои крак връз крак, усмихва се и казва, имах си причини. Подозирате ли какви могат да бъдат нейните причини? Не знам, не мога да ти кажа. Ваша снаха е. Живяла е във вашата къща съпруга на сина ви. Обаче от... Като видох как не върви работите, не говорим с нея. Защото тя си с висше образование, аз съм с средно образование, с основно и не мога да... Да, тя не се е женила за вас в крайна сметка. Това ли беше причината да я изгони от къщата? Аз не съм я изгонил, тя сами си бега. И заключили сте вратата и не сте я пуснали да си прибере? До пътя има прозорец да чукне там, че отворим и да влезе, да даде обяснение, защо се заминава на екскурзия в Турция, а ние останаваме без ток. И се наложи да ида в магазин да взема 2 газови запалки, които светят и така изкараваме с жената. Госпожо Николова, не си ли давахте наистина така сметка за последиците? Не мога да говоря в момента. Какво ви притеснява? Лични неща ме притесняват, не мога да говоря. Техният ток, в крайна сметка, ако го намирате за личен? Да, личен е. Не е техен ток. Това е също и мой ток, не е техен. Но те са стояли на тъмно, докато вие сте били на екскурзия в Турция. Не са стояли на тъмно. На тъмно ли стояхте? В четвърта вечерта, да. Спряха ви тока, нали така? Спреха го тока и... Снаха ви не вярва. Тук апострофираме. Отидохме да търсим, където работи. Там една жена ми каза, аз ще и кажа извън България. Дека бе, на екскурзия в Турция. Какво конкретно ви е откраднала? Покривна марина, която е за строите за покрив. Нека до 20 листа леса, не знам. След това имаше едни търби. Такива строителни търби за повдигане на копражи. След това имаше 2 лека автомобила, за них не ме е такова. На сино леса, на нея бяха и продаде ги. Без коментар. Нямам коментар. Вие работите в горско лесничейство Добринище на отговорна държавна служба. Тук ви упрекват в кражби и вие отказвате да коментирате. Няма да коментирам. И това? Да. Също така казва, че сте завлекли много други хора. Няма да коментирам. Припомнете и на снаха ви. На 8 май дойдеха мъж и жена, аз не ги познавах. След това казаха, че са братовчетки с нея, живее във Варна. И откара ги там, където работи до черквата. И она като каза, че вика тя 5 дена на
Но вече се върне. Кажете, дължи ли снаха ви пари на други хора? Чувайте какво ви говоря. Много. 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 Това е като медуза е пуснала пепелата на цяло Банско. Разлог има за бани за добринщане. Кажете конкретни примери. На хората ли? Не е удобно да ми казвам хората. Да не е удобно. Ще я кажа. Баба Лена Анджелина на 85 години е замала 50 лева. От нейната внука Лена е замала, обаче тя не ми каза колко пари е замала. След това на Снежана Попова 350 лева. И тук от не викам, Сийка върна ли парите? Колко ще върне на тебе парите, толкова ще върне и на мене. Такава ли ви е скандал на репутацията? Няма да коментирам. Това ще се изяснява в съда. В съда? Да. Вие ли ще си търсите правата в съда? Вие се чувствате набедена от някого? Да. От толкова хора, независимо един от друг. По какъв начин така опетниха чистото ви именце? Няма да коментирам. Защо? Ако човек му е чиста съвестта, ще коментира. Така е много удобно. Явно се притеснявате, за да не коментирате. Както прецените. Какво друго да си мисля? Ако свекър ви набеждава и лъже, просто изяснете се с него. Ще се изясниме. Казва, че сте и лоша майка, дъщеря ви, която е била на 14 години, пушила във ваше присъствие, имала така и други аморални прояви. Нищо лично, съжалявам. Нищо лично спрямо вас. Спрямо свекър ви изглежда. Чувствате се засегнате ли от него? Опитвам се да ви разбера, но не ми помагате. Няма да го разберете. Опитайте. Обстоятелствата са съвсем различни. Дължите ли му пари? На кой? На свекър ви. Сама признахте, че той ви е давал пари всеки месец за ток и за вода, които съответно вие не сте плащали. Значи сте го завлекли с пари, нали така? Да, добре, завлякла съм го с пари. Това не ви смущава? Струва ми се никак. Какво трябва да направя? Не, просто отговорете ми. Смятате ли го за нормално, за правилно, в реда на нещата? Не е правилно, но така се е случило. Във вашите представи възнамерявате ли да се издължите в последствие? Кога? В най-кратък срок. В рамките на 2 месеца. Да. Колко пари му дължите? Колкото е платил за ток. До сега не сте ли си направили сметка? Не. Вие сте над нещата. Мисля, че бях. От 900 не ви дължи. Сметка за 1600 лева. 1600 лева е цената на вашите влошени взаимоотношения, така ли? Да. Струва ли си? Не си струва. Но се случи. Да, случва се и такива неща. Няма ли опасност тук и други хора наистина да пропищят от вас? В смисъл? Имате ли доблестта да гледате хората в очите? Да, защо? Дължите пари на различни хора, включително и на свекър ви. Работите държавна работа, сериозна, авторитетна. Имате ли така моралните качества да сте на това място тук? Хубаво държавно. Тук съм отскоро, така че... Може би още не са разбрали истинската ви същност. Каква е същността ми? Вие ме обвинявате в нещо? Тази, която ви се обрисува и вие е така чисто сърдечно признавате. Все едно, аз по същия начин така да се рисувам някаква за вас нещо, така че всеки си има въпрос. Това е въпрос на гледна точка, в крайна сметка. Аз мисля, че е въпрос на истина, която вие приемате. Дължите пари, нали така? Да. Юли месец отидох при нея, където работеше. Оттам ме изгонна, защото не е плащала и там квартирата, такова канцеларията. И ми каза, до края на месец ще дойде парите. Това юли, август, септември. Ето и октомври. Нямам нищо. А тя ме докара да стигна до Прошешка тояга. До Прошешка тояга станах. На жената... Кажете и го на нея, не го казвайте на мен. Кажете и го. Тя много добре знае. Тя знае, тя като минаваше там покрай вратата, покрай стената, знае какво е състояние. Това 7 години. И на всичко отгоре взима телефон, се обажда на дъщеря ми в София и казва, майка ти е здрава като кон. След 2 дена срещнах, продумахме си.
Аз рекох, майка ти, щом Милана здрава като конь, то майка ти здрава като кобила. Тя ми благодари за думата и си тръгнахме. Тя е толкова мила и учтива, не вярвам тези думи да са излезли от нейната уста. Сам има един друг случай. Той си техно, обаче много близък човек ми каза, че го кажа. Взимат документи на майки, поправя ги и с едно отиват в Гоце Делчев и стеглят парите всички, защото те продадоха на нива горе. Дали оттам майка и получи удар и е налегло. Искате да кажете, че е измамила собствената си майка? Собствената майка и отива в Гоце Делчев да тегли парите. Много сериозни обвинения. Ще се разберете. Няма да коментирам. Няма ли да се разприказвате най-накрая? Няма да коментирам. Като едно малко дете, което си изпуснал в гащите. Така се държите. Виждам, че си ледите работата, така че няма да коментирам. Помогнете ми да си я свърша, да разбера истината. Каква истина? Това са неща, които не ви интересуват. Не, напротив, толкова път бих до добрини, ще значи ми интересуват. Съжалявам. Съжалявам. За кое точно? Че напразно са ви разкарвали. Напротив. Много неща се изясниха. Това е ваше мнение. С поведението ви, с безразличието ви. Това е ваше мнение. Ще се развеждате ли с синът му? Да, разбира се. Да. Да. По чия инициатива? Няма да коментирам. Не. Опитвам се да преброя колко пъти казахте няма да коментирам. Не, казвам ви, че нещата не са така, както ви представя свекър ми. Не правите цап-царап? Не. Само временно сте си услужили с негови пари? Не. Които възнамерявате до 2 месеца да върнете. Как да е не? Това за тока, да. Само за ток. За друго не. Нямам какво да ми дам друго. Само за тока и за водата. Казах ли, че нещата не седат така, както изглеждат. Ще ви обясна. Ако искате на ухо, сега. Може и на ухо. Добре, слушам ви. Не, няма да го правя пред камерата. Добре. Не чухме почти нищо от снаха ви. От колко време ви е снаха? От колко време ви е снаха? 12 години. 12 години. Вие подозирате ли каква е причината да не плащат, да ги открадне тия пари? Защото купува най-модерни дрехи, се облача, прическа този по Турция, по Гърция, най-различни прическа. Тя работила ли е през тези 12 години? Работеше. 10 години работи, беше бизнесмен без канцелария, без производство. И без доходи. Бизнесмен без... Да. Много интересен бизнесмен. Те много бизнесмени са така, между другото. Които майките и бащите или родителите ги издържат. Сега, значи, тя предполагате, че просто си ги е изхарчила парите. За себе си. Те много пъти спират ток. И я тръгна към магазино да си купуваме от тия запалки, тия света из едната страна. Не ми казвайте, че сте се... Вие така ли изкарахте четвъртък вечер с тия 2 запалки? Да, едната на бабата, едната на мене. Тя се обади там ми светне и я от друг е светно. Вие се светихте един на друг или чакайте сега? Какво правихте с тия 2 запалки точно? Като нещо потребува, пава и върва да го намирам къде е. И колко време издържа? Още свети, така ли? Защото такова. Ама те са много, много пъти, ако се запрели толкова върва в магазина и взимам запалки. А сега защо сте си взели сега запалката? Тук тока май няма да спре, нали колеги? Няма да спре тока тук. Откъде да знаеш? Да, никога не може да бъдем сигурни. Сика, ако е наблизо, може да се окаже. Некои са видове тези запалки, некои не са. И едно са, например, ето. Свети. Няма ток. Много интересно. А свещ? А свещ защо не си купихте? Може и по-евтино ще да ви излезе на свещ. Те вика така, се преврати магар по пътища много. Та ние сега да напред ще вземем. Не, няма да вземем да напред. Защото сега няма да не спират тока. Не го разбрах много добре, ама разбирам. Значи предпочитате запалката пред свеща. Да. Сега, те първа мисля, че има неща, които трябва да изясняваме.
Съгласна ли сте, адвокат Василева? Добре. В такъв случай да започнем както обикновено от самото начало, т.е. от фактите и от, разбира се, същинският съдебен процес. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаема публика. Радвам се, че отново сме заедно. Госпожо Гладовиш, здравейте. Откривам съдебното заседание. Всички седнете, заемете удобно местата си. Господин Николов, веднага към вас. Имам един почти личен въпрос. На колко сте години? 75. 75. А кога за последен път разговаряхте с снаха ви Сийка за неплатени от нея сметки за електричество, за вода? Не сме разговаряли, като усетим, че няма ток, тя фана някой така от пата приятел, пуснал ток и въобще не съм питал защо, за къде. Аз всеки месец давам 30 лева, за водата си давам 20 лева и като тя е навънка, навътре, да го плаща. Тя да нодим и ние се разкараме. Разкажете ми какво се случи на 8 май тази година. На 8 март към 10 часа изгасна ток. Вечерта или сутринта? Сутринта. Сутринта. 2 сата стана, 3 стана, нема. Отидох до комшиката, питам, вие имате ли тока? Вика, имаме. Ото викам, ние нямаме. Вика, при вас влизаха двама мъже от енергото. И аз рекох, може да има нещо проблем по мрежата, но щом те има само аз нямам. Към 5 без нещо дойдеха мъж и жена и търсят Сийка. Аз им казах, викам, тя нема тук, тя е на работа. Га се прибере, викам, откъде знам да се прибере. Може да ни покажете къде е? Може, това е близо там до черквата сме. Тя там беше почнала нова работа, която не може да изкара един месец, се уволниха. Отидохме там, питаме една госпожа, викам, Сийка, а Сийка нема тук. Къде бе? Тя вика извън България. Дека Турция. Господин Николов, разбирам случката на 8 май. Как определихте, за да й давате 30 лева за ток и 20 лева за вода? Кажете, примерно, една фактура колко е, за да може и аз и адвокат Василева да преценим колко е вашия дял от водата и тока, колко е на семейството на вашия син и на Сийка? Не може да го определим, защото е един електромер. Не може така по преценка даваме 30 лева, защото имаме и газов котлон и не го използваме и тока използваме. Сумата от 900... Добре. За това с жената разправим 30 лева да даваме за ток и 20 лева за водата. Има ли свидетел, когато сте давали тия пари? 30 за ток, 20 лева на ръка? На нея ги даваме. Това е вкъщи. У дома ги давате? Да. Добре. А сега, можете ли да ми кажете как сумата от 930 лева е станала на 1600? Това, което претендирате... Сега. Като платих тази сума от 930 и колко лева, в тази сума влизат и 30 лева, които съм ги давал, а тя слагаме и 300 лева. 10 месеца по 30 лева са 300 лева. Аха, разбрах. И 300 лева... Защо два пъти сте ми написал 300 лева? Защото първи път ги давам на нея. Нали, давам на нея да плати тока. А после ги плащате в сметката? И като ми спреха тока, утрото отиваме и она ми написа бележката. И като трябва да идете в разлог да плати. И като ми каза тази сума, отива в разлог 1000 лева, вика, докато не насете парите, няма да я пуснем толкова. Нещо там с шефа, да го направим разсрочно. Защо? Защо още партидата е на ваше име? Партидата за тока, за водата, нали? Къщата я прехвърлихте на вашия син? Това е от 63-та година и водата, и партидата. Всичко е на ваше име? Да. Сега, искам да чуете внимателно адвокат Соня Василева. Тя защитава вашата отсъстваща снаха Сийка Николова. Колега Василева, моля ви за становище по исковете, по допустимост, по основателност. Да попитам, нали може от самото начало, докато се стигне до тази сума, която дължи моята доверителка. Сина ви къде живее в момента? При майка й. При нейната майка? Да. А вашата снаха къде живее? Не разбрах за кой става въпрос. Вашия син къде живее?
Той е в Испания. От колко години е в Испания? Той беше по-рано прекъснат тук, докато и сега от 2 години е там. Кога се е прибирал за последно? За да питаме какво е отношението му към... 2 месеца може да има. Дойде за 1 седмица. Той знае ли, че ви е спиран ток? Се знаят. Добре. Доколкото разбрах, вие имате внучка. Да. Вашия син грижи ли се за семейството си, за съпругата си, за внучката? Само в сумите. Да влезем във водата и в ток. Добре, господин съдия, ние ще стигнем до причината, която тя не е плащала водата и тока. Ние говориме тук, живее отделяла парите за децата ли? Това е ли изследваме? Аз искам да го питам, сина му грижи ли се, има семейство, има дъщеря, някакви пари изпращали на тая жена, да се грижи поне за детето си, ако не за нея. Не са ли 2 децата? Той праща пари, как ти го след без пари? Праща пари. А на вас праща ли? Сина ви на вас дава ли ви пари? Тук некъде пролетала партията беше 260 лева за лекарството, защото... Вие казвате, че снаха ви е била безработна. Вие знаете ли тя как живее, с какви средства храни децата си, с какви средства се издържа? Това, че живее при вас и не плаща наем, значи няма нищо общо с нейната издръжка, с издръжката на децата. За да се стигне за някакви 30 лева, да не плати тая жена тока, значи те си и били нужни. Тия пари за какво? При вас ли са храни? При вас ли са храни? Кой дава пари? Кой издържа семейството? Екскурзии, работиш само за страховки. Правиш и за страховки? Това и беше работата на... Добре, последен въпрос ще ви задам. Имате 2 внучки, нали така? Да. На вас не е ли ви неудобно при цяла България да гледа... Как ще се почувстват вашите внучки при цяла България, майка им? Адвокат Василева. Няма да допусна този въпрос. Добре. Господин Николов, няма да отговаряте на неща, които са извън предмета на спора. Да, има морал в питането, но сега искам и двете страни да ме погледнете много внимателно. И специално адвокат Василева. Колега Василева, да приемем ли, че има извънсъдебно признание на иска с оглед изявлението на Сийка Николова в документалното видео на главния редактор на съдебен спор? Приемаме го. Жор Игнатов. Приемаме за това, че тя дължи тези пари. Приемаме го. Тя беше категорична, че ги е взела тези пари. И че не ги е платила на дружествата доставчици. Даже всичките чухме, че каза, ние може да се споразумееме между двамата. Сега, преди да... Нека се върна малко в морала. Каква е реакцията на вашия син по отношение на тия сложили се отношения между Сийка и свекъра и Александър Николов? Как реагира вашето момче по този въпрос? Положително, отрицателно, мълчи, не взима отношение? Много ясно, че мене те нападат. Те паса семейство. Добре. За да се разбират. Пристав Спасимиров, моля ви да дадете тези доказателства на адвокат Василева. Нека останат при вас. Съда се е запознал с тях. Прегледайте сметките, адвокат Василева, които Александър Николов е платил за ток и за вода и личните изчисления, които той е направил. Сега, господин Николов, отиваме към финала. Аз считам, че изяснихме от фактическа страна спора. Какво съдебно решение искате да постановя? Ако ми върне парите, това са много пари. Искате да осъдиме да ви върне парите, които вие сте платил? За водата давам по 20 лева, само 2 бележки има по 20 лева. Видя ги. Значи водата съм си я плащал изцело, само вие. Даваме 20 лева. Не е отделила, да рече, вие давате толкова, я и от мене толкова. Разбирам ви. А сега искам да чуете адвокат Василева. Колега Василева, имате думата, в ход по същество сме. Уважаеми господин съдия, моля да оставите без уважение иска. На ищеца смятам, че същия е неоснователен и недоказан. Партидата за водата и за тока се води на името на ищеца. Да, това е безспорно. Не се представиха доказателства в тази насока. Дали той е давал тези пари на
моята доверителка. Няма писмени доказателства, има само едно признание от страна на моята доверителка, но както знаеме, че една присъда не може да се основава само на самопризнанията, без да е подкрепена с доказателства. Поради тази причина, моля да оставите без уважение. Значи това не е наказателно дело. Присъда няма да слушаме. След малко ще чуете моето съдебно решение. Оттеглям се на съвещание. Всички да станат. За първи път чувам, че мога да си правя каквито си пожелая признания и после да не отговарям за тях. Така ли е? Аз, според мен, има нещо, където тази жена не иска да каже. Нали, има някой, където може да бъде откровен и да каже, но има причина, която почва от самото начало. От самото начало. Ама защо ще иска от свекъра си да й гледа детето, примерно, или децата? И да си иска от мъжа си. Тук не се казва, че тя иска да гледа, че той иска... Чакайте малко сега, моля ви се, разбрах. Никъде не се казва това нещо. Какво не се казва? Нали каза, че е взела парите? А сина му къде е? А кой? До кога в България някой трябва да те храни и да ти плаща тока? Той е глава на семейство. 10 години пък две деца и не работи. Това е глава на семейство. Той е глава на семейство. Той не е глава на семейство. Ма говорим за него, не говорим за сина му. Нали разбирате, че тук не стои сина му? Той е свекър. Колко ви е пенсията на вас, господин Николов? Колко лева ви е пенсията на вас? 420. Така, случвало ли се тя да взима други пари, освен тези, които й давате? Да, примерно, да ви вземе от пенсията? Един ден пенсията дадоха по 50 лева. Ние ти дадат по 20 лева. И влизам в шкафа да взема пари в магазино. Те са останали 150 лева. 100 лева ги нема. Не е от цялата сметка. Без толкова бех останали и гледам 100 лева ги нема. И попитахте ли я? Дали ги е взела? И не се мина, това нещо беше като невидимо бе. И едната вика, не съм ме взел, когато влизала там, защото... Добре, да, все пак по същество. И след това... Тя призна ли? И след 2 сата парите са там. Кога се появиха парите и как? Невидима работа беше, бе. Така беше. Невидима. Кога е хленал, кога ги е не, това специално не е. Добре, защо тя каза, че ще се развежда с сина ви, ма направо като я попита Жоро Игнатов ще се развежда и тя каза, че разбира се, то сякаш аз съм им в леглото и знам какви ги вършат. Натам върви работа. А вие казвате, че сънът ви застава на нейната страна. Не те разбрах, шуиш. Казахте, че вашия син не подкрепя вас, а нея. Те са семейство. Това има малко така... Не, че нещо, обаче... Не мога да разбера, хайде по-ясно да сме. Те разбират ли се или не се разбират? Защото тя иска да се развежда, доколкото чух. Тук към края вече не става нищо. Не става нищо? Се развежда. Добре, а вие кога се развалихте отношенията? Когато я оставихте и заключихте вратата и не я пуснахте в къщата ли? Не, аз отдавна не обръщам внимание. Цели 12 години съм трупал нерви. А решиш, че след 12 години не обръщате внимание? Съм трупал нерви, защото нито на нивата бива сме водили. Мързелива? Това не го чух. Ау, изтървах нещо, казвайте бързо. Аха. Дома има орех. 100 години е това орех. Голема работа е. Знаеш какви орехи долу, а след това и листата, като падат долу. Знаеш какво става там? Какво става? Ема вие не видяхте ли пък нейните, аз да ви попитам ноктенца? Не ги ли видяхте, а? Защото аз си гриза ногтите, за нищо не ставам, даже не мога да ви покажа нокът. Но вие видяхте ли нейните? Аз направо така и завидях. Не мога. Слушай, сега. Вижте какво. Момент, само за секунда. Сега ще ви дам възможност. Моля? Че забравя. Ще забравите? Ями, какво? За кое ще говорим после? Вие вече го забравихте. Спокойно. И аз така правя. Ще мина 3 минути, ще допа. Добре, сега, значи 3 минути и ще се върнем на думата ви. Имаме зрител, който иска да ни каже нещо. Добър ден. Слушаме ви. Може би сте от Банско, доколкото аз така разбрах. Подочух от някъде. Ако ни чувате, моля, представете се. Тишина. Ще опитаме след малко. Явно, че някой е искал нещо да ни каже по вашия случай. Да говоря сега. Чуваме ли се сега? Може ли да разберем кой и защо ни се обажда? Добре.
колегите ще продължат да опитват. Или, може би, ще помолим човека отново да ни набере. Сетихте ли се за какво щяхме да говорим? Нещо сигурно щяхме да я плюем, вашата снаха. Разбира се, бе. Това са 12 години. Тормоз и жена ми вика на мои остия, на мои. Жена ви в какво... Момент, сега, сериозно. Жена ви в какво състояние? Тя в добро здравословно състояние ли е съпругата ви? В 92% е трудостроена с... Инвалидност. Телково решение. Болки в краката. Колко е годишна тя? Тя е 74. Колко получава тя на месец? Тук с някакви помощи отпуснаха стигна. Така, за това место, където вие сте живяли, то ваше ли е или сте го приписали на сина си на снаха си? Там съм заверен зет. Ама слушам конкретно. Тоест, това место не е ваше, така ли? Наше, на жената е. Не сте го прехвърлили на сина или на снахата? Там с брака тя. Значи сте го... Значи сте го прехвърлил. Прехвърлено ли? Значи това дори не е ваше. Не е. Ние сме от тяхно там. Само партидите са ваши още. Да. Честито на победителите. За да му държа парите. Така. След малко ще ви дам възможност, адвокат Василева. Да, не дейте да се гневите. Имате още 1 минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото, ищецът Александър Николов или неговата снаха Сийка Николова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашия казус, потърсете ни по някои от следните начини. На телефон 088-636-3444, на адрес град София, 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, Нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spormemusko@ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение, но не пропускайте и утрешното ни издание, когато ще разгледаме спор между наемател и бившата му хазайка. Туалет не беше читав за ползване. Ще му върнете ли туалетната чиния? Да отиде да се вземе, с удоволствие му е давам. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 239 на Съдебен спор, който условно сме нарекли "Снаха ми ни завлече". Това твърди ищецът Александър Николов. Ответницата Сийка Николова се представлява от служебно назначение адвокат Соня Василева, която оспорва иска. Определено разбрахме, че го оспорвате. Вие застъпвате правата на Сийка. Сега ще... Разбрах някои интересни неща, ще ги кажем след малко. Ще помоля Пристав Спасимиров да тръгне да събере моралният вод. Докато това се случва с голямо удовлетворение, ще ви съобщя, че изданията на Съдебен спор, които излъчихме през миналия уикенд, се оказаха най-гледани от зрителите в часа на излъчването им спрямо всички останали телевизии, за което благодарим, разбира се, на вас. Казусите, които разглеждаме, се коментират на страницата ни във Фейсбук и от българи, живеещи във всички кътчета на света. Екипът ни е приятно изненадан обаче и от факта, че Съдебен спор се гледа дори и от чужденци, които не знаят български език, но въпреки това явно разбират някакси. Един от тях е Даниел Ананиев от Словения, който работи в клиника по инфекциозни болести в Словения. Той много емоционално преживява репортажите, които се излъчват в предаването ни и разказва след тях дори на колегите си. Споделя, че обожава Преслава, която за него е номер 1. Любимата му изпълнителка е... С удоволствие. Всъщност приема молбата ни да го зарадва. Вижте как. Благодарим на Преслава за топлото отношение, както и на колегите от телевизия Планета за оказаното съдействие. Освен с полезността при разрешаването на конфликтите, ще продължим и с изненадите към нашите верни зрители. Между другото, само да не забравя да кажа, че подаръците, които Преслава подготви за Даниел, ще му ги изпратим до Словения. Сега, да видим моралния вод, може би. Господин Николов ми каза нещо по време на рекламите, че всъщност той и съпругата му се явяват едва ли не наематели в жилището, защото то вече не е ваше, само партидите са на ваше име. Нещо, което на мен ми беше изключително любопитно да разбера. Както виждате, с изключение на 3 души, всички останали в залата гласуват за вас, господин Николов. Благодаря ви. За вас. Те повярваха на вас. А какви са отношенията между снаха ви, сина ви и какво се случва
и в живота на внучката ви. Но не знам дали ще разберем и кога ще ви. Само за секунда, извинявайте. Ще видим и как са гласували сега нашите зрители във Фейсбук. Чакайте да видим и там. Ето, както става ясно, 83% на 17 за вас отново. Ами, да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Александър Николов на 75 години от град Банско е завел иск срещу съпругата на сина си Сийка Николова за неплатени задължения на името на ищеца към електроразпределително дружество и за питейна вода. Ищецът се явява лично в съдебно заседание и поддържа исковете с уточнението, че за електроенергия и вода дължи общо 930 лева плюс 2 по 300 лева предплатени вноски. Сийка Николова редовно призована не се явява, представлява се от служебен защитник адвокат Соня Василева, която оспорва исковете на формално правно основание. Извън съдебно, ответницата Сийка Николова признава дълга към ищеца и обещава да върне дължимите суми в срок от 2 месеца. От фактическа страна, съдът приема за установено следното. Страните са свекъри и снаха, съпруга на сина на ищеца. Семейството на ищеца и семейството на ответницата са обитавали една къща в град Банско, която била прехвърлена от родителите на сина им. След промяната в собствеността, партидите за електроенергия и за водомера са останали на името на ищеца Николов. На 8 май 2014 година, в отсъствието на ответницата, подаването на електроенергия за дома на семейство Николови е било спряно поради незаплащане на консумираното количество. След 14 май тази година, заради спрения ток, ответницата не е допускана в семейната къща и от тогава живее при родителите си. Безспорно е по делото, че ищецът Александър Николов е сключил споразумение за разсрочено доброволно изплащане на дължими месечни суми за електрически ток и вода. Съдът дава вяра на Александър Николов, че същият е плащал на снаха си ответницата по 30 лева за ток и 20 лева за вода ежемесечно. Няма данни Сийка Николова да е внасяла предоставените и пари в касите на доставчиците. Предадените и суми представляват част от дължимите от Николов месечни плащания за енергия и за вода. От правна страна съдът приема, че е сезиран с искове за неоснователно обогатяване на ответницата Сийка Николова за сметка на семейството на Александър Николов. Предвид на направеното признание от Сийка Николова за дължимост на средствата и с оглед на обещанието й за възстановяване на парите, съдът намира, че искът на Александър Николов се явява основателен и доказан. Претенцията на Николов не противоречи на морала и на правилата за съвместно съжителство. Предвид изложеното, съдът реши. Признава за установено, че Сийка Николова не е изпълнила задълженията си. Първо, да внася на името на Александър Николов негови средства, представляващи част от месечни вноски за консумирана електроенергия и вода. Второ, не е изпълнила личното си задължение да заплаща частта от консумираната от семейството и електроенергия и вода за периода месец юли 2013 година, месец май 2014 година. Осъжда Сийка Николова да заплати на Александър Николов сума в размер на 1600 лева, представляващи дължими средства за изразходван електроенергия и питейна вода, ведно с законната лихва от 18 октомври 2014 година до окончателното изплащане на тази главница. Закривам съдебното заседание. Внучките, виждали ли сте ги? Отчуждиха ли се от вас? Липсват ли ви? Отчуждиха се, защото баба им е 7 години с рани на краката, като има рани и виждате лекарства. ли ги? Разбрах. Виждате ли ги? И ги виждахме, когато от кога не сте ги виждали? Когато излиза и влиза и се връща в училище. Ага, разбрах. Той тогава не е било истинско виждане. Майка ме е казала, защото долу много мирише. Мирише на лекарство, мирише и за рани. Така, аз искам само последен въпрос. Сийка някога грижила ли се за вас и съпругата ви? Нещо сготвила ли ви? Сийка? Почистила ли е, да. Не мога да се крива, защото давала е. Давала и долу се излизала, когато има ядене в тендюрата, се слага и се яде. А да яде? Аз питам дали ви е сготвила, не дали е яла. Не, има такива сладки работи. Баници. Така, това бе всичко от съдебен спор за днес. Бъдете с нас и утре, когато ще разгледаме спор между наемател и бившата му майка. Хазайка. Аз пак майка, хазайка, зайка направо, щях да кажа още малко. Двете страни ще се явят лично. Благодаря ви. Може да обжалвате винаги. Макар че съдям да не го правите. Разделяме се с пожелания за приятел следобед с програмата на Нова телевизия.